Здравейте отново, скъпи приятели. С въпросите е от нашата електронна поща. Стилян Ангел се интересува от това, защо стюардите са допуснали Серхио Перес в Q3 по време на квалификацията в Австрия, след като очевидно той е напуснал очертанията на пистата. Какво е обяснението на цялата тази ситуация? Обяснението на цялата тази ситуация е, че стюардите в Австрия бяха толкова концентрирани да следят някой да не напусне очертанията на пистата на последните два завоя, че напускането на Чеко Перес на 8-ми завой всъщност не беше забелязано. Те бяха сложили 6 камери, от които гледаха как всеки един преминава на последния завой, да не би случайно някой да излезе с сантиметър-два извън бялата ограничителна линия, и изобщо не видяха, че Чеко прави грешка на 8-ми завой малко в по-ранна фаза от движението на обиколката. И когато в крайна сметка той завърши участието си в квалификацията, нали, чак тогава беше дисквалифициран, бяха изтрити всичките му обиколки от Q3, което лично според мен беше едно безумно решение, защото той беше изразходвал ресурс и на двигатели, и на гумите, неща, които можеше да му трябва в състезанието. То се разви по още по-лош начин за него, но това е друга тема. В крайна сметка тези ограничения на пистите и изобщо цялата тази политика, аз съм казвал неведнъж, че според мен е една абсолютно задънена улица, която не води спорта към нищо добро. 43 обиколки, или колко бяха изтрити по време на австрийската формула. Пилотите след вечерта, си спомням пресконференцията, казаха: хора, това е лудост, това е някакво безумие, нали? Просто да следиме обиколките. Самите пилоти обясняваха как по естествен път автомобил излиза и стъпва върху бордюрите, ти губи скорост от това, че вече вибрираш и така нататък. Изведнъж, сега за това, че си сантиметър или два вътре или вън пистата, мисля, че Ландо Норис каза: хора, сложете чекъл, така както е на 6-ти и на 7-ми завой в Австрия, и тогава никой няма да напуска. Нали? Това са просто едни безумия, между другото, част от обясненията са свързани с това, че така колеги твърдят, че Бин Сулайен, новия президент на ФИА, някак си иска да покаже авторитет, да се наложи, да каже: не, сега ще спазвате всички регламенти. Но това с линиите и по времето на Майкъл Маси, и сега с новите двама негови следници, не мисля, че е изключително разумна политика, и жалко наистина, защото това е загуба на енергия, на време и на как да кажа, на концентрация дори от страна на пилотите. Просто трябва да се вземат много по-драматични мерки или просто да се поставят сензори. Все пак живеем в 21 век и изобщо няма нужда да гледат 6 камери, дали тук как влиза предното колело, задното колело. Слагат се едни електронни очертания на трасето, има достатъчно сензори по всеки автомобил над 200, нали? Може винаги да се направи някаква връзка и да се види дали колата светва в червено или не. Просто никой да не се занимава с това, по един автоматичен път да се случват тия събития. Тогава няма да пропуснат, че Серхио Перес е излезъл с целия автомобил на 8-ми завой. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.